Кривдата и правдата са в борба от зората на човечеството, но никога злото не е окончателно победило, нито пък доброто. Мисля, че в тази борба е истинската красота на живота. Докато борбата между правдата и кривдата продължава, литературата няма да изчезне. Твърди големият български писател и общественик Николай Хайтов, за когото битката между доброто и злото е самия живот. Николай Хайтов е роден на 15 септември 1919 година в родопското село Яврово в много бедно семейство. Родителите му, Катина и Александър Хайтови, са трудолюбиви хора със силно чувство за чест и достоинство. Малкият Николай завършва с отличие прогимназията в Яврово. Голямата му мечта е да продължи да учи, но семейството му не може да го издържа. Става чирак в Пловдив, работи като камериер, келнер и работник в кариерите край село Крумово. Ученолюбив и амбициозен, Николай Хайтов завършва гимназия в Асеновград като частен ученик. През 1940 е прият в лесотехническия факултет на Софийския университет и предсрочно за 3 години завършва лесовъдство. От 1946 до 1954 работи като инженер-лесовъд в Родопите и Пирин. Запленен от красотата на Родопа планина, писателят черпи от нейния многолик и колоритен свят теми, сюжети и персонажи за своите разкази. През 1965 година излиза книгата му «Шумки от Габър», а през 67-ма сборникът «Диви разкази», които Хайтов само определя като едни от най-добрите си произведения. Многократно преиздавани, те донасят на автора си голяма популярност. Преведени са на много чужди езици. В документално-белетристичните си книги «Хайдути», «Жени хайдутки», «Родопски властелини» Хайтов възкресява страници от славното историческо минало на нашия народ. Родолюбив българин, писателят през целия си живот воюва против затриването на националните идеали и символи. Израз на тази борба са книгите му, посветени на гибелта и гроба на Апостола. Последната от тях, кой и защо унищожи гробът на Васил Левски, излиза през 2004. Едно десетилетие писателят посвещава на българското кино. По негови разкази и с участието му се раждат едни от най-известните български филми. Козият рок, Мъжки времена, Дърво без корен, телевизионният сериал Капитан Петко Войвода. Хайтов има заслуги и за развитието на съвременната българска драматургия. Пиесите му «Пътеки», «Лодка в гората», «Кучета» са поставени не само на българска сцена, но и в чужбина. Николай Хайтов е един от малкото български белетристи, които имат блестящо и обемно публицистично творчество. Принципът «Ако мълчиш, ти ставаш съучастник на безобразията и лъжата» ражда уникалната му двутомна публицистична книга «Троянските коне в България», която включва творби от периода 1989-2002 година. С присъщата му прямота и непоколебимост авторът заявява: «Животът ми премина в битки, останах верен на себе си. Никому не сторих поклон». Хайтов е носител на няколко литературни награди. През 1997 Българската академия на науките го избира за академик, а през 2000 година е награден с орден Стара планина. За да разкаже за преживените жестоки уроци, в последните години от живота си писателят работи над биографичната си книга с символичното заглавие «През сито и решето». Тя излиза през 2003 година след кончината на Хайтов. В послеслова житейската и духовна спътница на писателя Жени Божилова пише: «В това животоописание е целият истински Николай Хайтов». Николай Хайтов напусна този свят на 30 юни 2002 година, повален от коварна болест. Писателят воюва главно чрез своите книги. В тях е неговата сила. Това е неговото оръжие. Компромисът с това оръжие, той е за писателя непозволено и страшно.